Функционално взаимодействие с университетската болница професор доктор Стоян Киркович в Стара Загора е вариантът, който предпочита комплексният онкологичен център за осигуряване на комплексно лечение на пациентите. Това съобщи управителят на центъра доктор Пето Чилингиров. На заседанието на Министерски съвет бяха одобрени още два варианта, предложени от Здравното министерство за юридическо сливане на болници и диспансери или създаване на консорциум. Обединявайки се функционално, т.е. каста, разрешавайки тези лечебни заведения да лекуват определен тип социално значими заболявания, тя ще заплаща само ако лечението е извършено съобразно правилата за добра онкологична практика на базата на необходимостта от различни видове специалисти, които работят в две съседни структури и две различни структури, но се обединяват за да постигнат обща цел излекуването на определен пациент. Аз го приемам като реформа, която е безкрайно наложителна, за да се спре първо изтичането на кадри, второ дисбаланса в системата по отношение на здравна услуга, на здравна квалификация, на акредитация, на подготовка на млади специалисти, на обучение, на начин на лечение. Доктор Чилингиров акцентира и на факта, че в промените на закон за лечебното заведение се предвижда разработването на национална здравна карта. Благодарение на нея ще има яснота населението от какви видове лечебни дейности и специалисти има нужда. На база на това ще се вземат правилни решения за развитие и надграждане на съответните медицински структури.